хора, аз съм Дамян Попов, вие гледате Box TV и ми е много приятно, че се намирам некъде да е пред портите на Ватикана. Разбрах, че папата е ултрафен на Box TV, редовно следял касацията Lucky 7 и сега ще разбера кои са му любимите песни от ефира на Box. Също така ще му пусна и демото на новото му парче, което Криско ми направи преди няколко дни, а пък вие ще го чуете съвсем скоро по Box TV. Ще предам на папата много поздрави от всички вас. Усмихвайте се, готино лято, ей!